Добър вечер на всички гости на семинара Код бъдеще. Добър вечер и на всички, които ни гледате онлайн. Вчера сте били с нас от 14 държави. Италия, Финландия, Непал, Великобритания, Франция, Германия, Австрия и много други. Благодарим ви. Темата на нашият ерудиран международен говорител тази вечер, брат Торп, е добър Бог, лош свят. Защо? Преди обаче да му дадем думата, бих желала да посоча накратко всички улеснения, които техническият екип на събитието създаде, за да може вие по-лесно да гледате цялата тази поредица. Какво точно стои зад названието Код бъдеще и Код Пловдив? Под Код Пловдив ще бъдат абсолютно всички събития, включително Код бъдеще и други свързани събития, с които ще продължим след приключването на този семинар. На codplovdiv.com ще намерите пълната информация за това събитие. А също така ще можете да гледате всяка една от темите директно, онлайн, през YouTube. След това бих искала да ви обърна внимание на нашата Facebook страница. Когато сте във Facebook, в търсачката просто напишете Код Пловдив. Ще ви излезе страницата. Когато я харесате, ще получавате пълна информация за събитието с най-новите излъчвания. Също така, моля да обърнете внимание на бутона, който е горе в дясно, синия бутон, показан със стрелката. Натискайки този бутон от Facebook страницата на събитието, вие ще влезете в Facebook дискусионната група. В тази група можете свободно да задавате своите въпроси, на които брат Торп ще отговори. Това е особено голямо улеснение за всички вас, които ни гледате онлайн. Чувствайте се свободни да задавате своите въпроси. Ще има отговор за всеки един от тях. Също така, можете да гледате директно събитието през сайта на Hope Channel България. Виждате изписано наименованието на сайта, за да можете да го откриете. Това може да стане и когато влезете в Facebook страницата на Hope Channel, я харесате, оттам можете да получавате също информация за това събитие. Бих искала да ви обърна внимание и на специалният проект 3.16. Набирайки в интернет, както го виждате, адресът е изписан, можете наживо от семинара да следите аудиоизлъчване. Това улеснение специално сме го предвидили за хора с по-бавен интернет, които могат да следят аудиоверсиите на това събитие. Моля също да харесате и тяхната Facebook страница. И едно последно съобщение. Екипът, който събитието е подготвило от професионални аниматори, ще се грижи за вашите деца през времето на самата тема. Има специално подготвена детска стая, която се намира в дясно от залата, така че всеки един, който е с дечица, може да ги повери в професионалните ръце на аниматорите. Приятно слушане! Трудове
страхове. Ще се премахнат всички плачове. Внезем славно то небе, няма там грижи, ни трудо. Добър вечер. So happy that each of you are here tonight. Thank you for coming. Много съм щастлив, че всички вие сте тук тази вечер. Благодаря ви, че дойдохте. And thank you, sir, for that beautiful music. Благодаря ви, господине, за тая прекрасна музика. Very nice. Thank you. Много хубаво. Благодаря. Have you had a good day? Прекарахте ли хубав ден? A good day or just a mediocre day? Добър ден или е така го? What kind of a day have you had? Що за ден имахте? How many have had a good day? Колко от вас имаха хубав ден? Oh, I see many hands. Good. Виждам много ръце, добре. Well, you know, with the beautiful weather that is outside right now. С прекрасното време, което е навън. I can't think that anybody would have a bad day. Не мога да си представя на някой деня да е бил лош. We walked, my wife and I walked down to the central square near the city hall. Двамата другата ми се разходихме из центъра на града, близо took a selfie in front of the big fountain. В центъра направихме си снимка с фонтаните. And it was beautiful. Беше прекрасно, very nice. Много хубаво. We're very, very pleased to have the privilege of being here. За нас е голямо удоволствие, че имаме привилегията да сме it тук. Reminds me of a little story I heard. Това ми напомня за една малка история, която чух. There was a pastor who was asked to care for some new churches. Имало един пастор, който бил помолен да се грижи за някакви нови църкви. One of the churches was a rural church in the country. Една от църквите била селска църквичка. There were a number of farms and farming families that attended the church. Тази църква я посещавали множество фермери, фермерски семейства. And being a diligent pastor, тъй като пасторът бил много усърден, прилежен, той решил да посети всяко едно от семействата. И тъй разказва се за случая, когато той посетил едно конкретно семейство. И посещението в дома било изключително приятно. Когато си тръгвал, стигнал до колата си. And the farmer was came out with him. Фермерът излязъл заедно с него. And on top of the barn, най-горе на плевнята, was one of these devices that shows the direction of the wind, a weather vane. Имало един такъв ветропоказател. And the wind was blowing a little bit and the weather vane was going back and forth. Духал вятър, ветропоказателя се въртял. And on the weather vane, pardon? On this weather vane, и на този ветропоказател, the farmer had written a message. Фермерът бил написал една вест. God is love. Бог е любов. The farmer looked up, the preacher looked up at this. Проповедникът погледнал нагоре и казал: Sir, I have to ask you about your theology. Господине, трябва да ви попитам, що за теология имате? Are you saying that God is as changeable as the wind? Да не искате да кажете, че Бог е чак толкова изменчив като вятъра? And the farmer looked at the preacher and smiled. Фермерът погледнал проповедника, усмихнал се. He said, "No, no." И казал: "Не, не." I am saying. Аз казвам. That whichever way the wind blows, че независимо God от каква is always love. Посока духа вятъра, Бог винаги е любов. I like that. Това много ми харесва. Very practical. Whichever много way the wind blows. Където и да духа вятъра. Beautiful day today, maybe rains tomorrow. Днес ден е прекрасен, утре може да вали. Friend, God is always love. Приятели, Бог винаги е любов.
I'm very pleased to greet tonight those who are watching on the internet. Тази вечер с голямо удоволствие искам да поздравя онези, които ни гледат по интернет. They gave me a list of 14 countries where we had viewers in the presentation yesterday. Дадоха ми списък с 14 държави, където ни гледат. So Vienna. Виена. Austria. I want to greet you in a special way. Искам да ви поздравя по специален начин. And at the Den Haag in the Netherlands. А също така в Холандия. And then I have to greet my friends back in Canada in Calgary. Разбира се, трябва да поздравя моите приятели в Канада, Калгари. I think I know and have met you folk personally and I'm just delighted that you're watching. Мисля, че сме се срещали лично и за мен е удоволствие, че вие ни гледате. We won't list everybody here tonight, but we're very happy that those who are watching. Тази вечер няма да изброим всички, но се радваме, че ни гледате. And I want to tell you a little secret. Искам да ви кажа и една малка тайна. Please share this secret. Моля, споделете тайната. You know, on the brochure, it lists that we have 14 topics. На брошурата е упоменато, че ще изнесем 14 теми. But in reality, но на практика, we have 28 topics. Темите ни са 28. They're not all listed there. Те не всички са изброени там. Starting today, започвайки от днес, our television crew came in, нашия телевизионен екип дойде, and I preached sermon number or lecture number 15. И аз изнесох тема номер 15. And tomorrow I'll do number 16. Утре ще изнеса тема номер 16. And so the series will continue on. Така че поредицата ще продължи. So we want you to know that we're going to be covering all of these topics for Code Future. Искам да знаете, че ще разгледаме много теми, обединени от заглавието Код бъдеще. And tomorrow night, утре вечер, no, I should say on Tuesday night, excuse me, по-точно във вторник вечер, we are going to be speaking here on the topic, тук ще говорим по темата, of how you and I can have security and assurance for the future. Как вие и аз можем да имаме сигурност и увереност за бъдещето. You know, our world is very insecure. Нашият свят е твърде несигурен. Wherever we go, there are things that tend to make us feel inadequate. Където и да отидем, има неща, които като че ли ни карат да се чувстваме неадекватни. And many times people think that God is not treating them fairly. Много пъти хората смятат, че Бог не е справедлив с тях. I have people say to me, много хора са ми казвали, I don't think God is fair. Бог не е справедлив. Well, tomorrow night I'm going to be, no, excuse me, Tuesday, I'm going to be speaking on the topic that God is not fair. Ще говоря по темата за това, че Бог наистина не е справедлив. And how you can find assurance in God's unfairness. И как може да намерите увереност в Божията несправедливост? Now you might think that's a little bit of a contradiction. Може би смятате, че това е известно противоречие. You're going to be thrilled with the presentation on Tuesday night. Обаче, приятели, вие ще бъдете въодушевени от темата вторник вечер. I'll be speaking about some of the most famous parables of Jesus. Ще говоря за някои от най-известните притчи на Исус. And I know that you're going to find a new hope, a new assurance in Jesus Christ. On Tuesday night. Че във вторник вечер ще откриете нова надежда и нова увереност в Исус Христос. So look forward to that and please bring some friends and let's fill the auditorium up on Tuesday night. Очаквам ви тук с нетърпение, нека изпълним залата. One of the most remarkable capacities of the human mind. Едно от най-удивителните свойства на човешкия ум is that you and I have the capacity of choice. Е, че вие и аз имаме способността да избираме. And choice can take us in many different directions. Изборът ще ни поведе в множество различни посоки. In the animal kingdom, в животинското царство, animals respond primarily by instinct and conditioning. А животните реагират основно чрез инстинкт и обусловеност. The higher cognitive powers that you and I have are not found in the animal kingdom anywhere near to the degree that it is in humans. По-висшите когнитивни сили, с които разполагаме вие и аз като човешки същества, не се срещат никъде сред животинското царство. And human beings have the capacity of making choices that change the direction of their lives. Човешките същества имат способността да вземат решения, променящи хода на живота им. Maybe you've heard the story of Corrie Ten Boom. Може би сте чували историята за Кори Тен Баум. This picture was taken in 1905. Тази снимка е направена през 1905 година. She with her sisters Betsy and Nolly are pictured here. Тук на снимката тя е с сестрите си Бетси и Ноли. They grew up in Holland. Те са израснали в Холандия. And as the developments of World War II began to develop,
И когато започнали действията, военните действия през Втората световна война, you know the tragic story of the anti-Semitism that was fostered by Nazism. Вие знаете трагичната история на антисемитизма вследствие на нацизма. Кори was a watchmaker with her family. Семейството на Кори се занимавало с часовникарство. They had a place of business. Те си имали свой бизнес. And the entire family worked to protect and to help many of the Jewish people to escape. Цялото семейство работело за защитата и бягството на множество евреи. Finally in 1943. Най-накрая през 1944 година. They were discovered by the Nazi occupiers of Holland. Те били открити от нацистските окупатори на Холандия. And they were sentenced and sent to Ravensbrück. Те били осъдени и изпратени в Равенсбрук. This was a concentration camp. Това бил концентрационен лагер. And the two sisters, и двете сестри, the older sister Betsy, по-голямата сестра Бетси, and Corey were imprisoned because of their activities. И Кори били хвърлени в затвора поради своята дейност. They were horribly abused. Те били жестоко насилвани. It was tragic what they experienced. Било истински трагично онова, което те преживели. Later that year, because of the abuse, this sister Betsy died from the mistreatment. По-късно, поради жестокото отношение към нея, същата година сестрата Бетси починала. The war ended and войната приключила и Corey was able to was set free. Кори била освободена. The other sister, Noli, другата сестра Ноли, had not been imprisoned. Не е била в затвора. And along with her sister, Corey began a ministry, a work to rehabilitate people who had been abused by the events of the war. Заедно с сестра си Кори започнала дейност по рехабилитация на хората, които са преживели насилието през войната. They started a rehabilitation center. Основали център за рехабилитация. And helped many, many people. И помогнали на много хора. Corey often spoke on the topic of forgiveness. Кори често говорила по темата за прощението. She traveled widely in Germany and Holland. Тя пътувала много из Германия, Холандия. Talking about the importance and the power of forgiveness. Говорейки много за важността и силата на прощението. And she tells the story. И тя разказва историята. That one day, един ден, as she spoke, докато говорила, people came up afterwards to greet her. След темата й дошли хората да я поздравят. And a gentleman stepped up. Един господин дошъл. And he spoke to her personally. И искал да разговаря лично с нея. And as Corey looked at him, когато Кори го погледнала, she was shocked to discover that the gentleman speaking with her was one of the worst guards at Ravensbrück. Кори била шокирана да открие в негово лице един от най-жестоките пазачи в Равенсбрук. It was at the instigation of that guard. Именно поради дейността на този пазач. In the horrible situations of the concentration camp. В ужасната ситуация на концлагера. That her sister had died. Нейната сестра била починала. Of all the horrible abuse. Резултат на жестоко насилие. And the guard didn't recognize her personally. Пазачът не я разпознал лично. Even though she had personally been abused by him. Въпреки че тя лично била насилвана от него. And he stepped up and said, and he put his hand out. Той дошъл при нея, протегнал ръката си и казал: Miss Ten Boom, I was a guard. Казал: госпожо Тен Бум, аз съм бил пазач. And I did horrible things. И съм вършил ужасни неща. Please forgive me for what I did. Моля ви, простете ми за онова, което направих. Extending his hand. И си подал ръката. And as she tells the story, и тя разказва историята. Suddenly she froze. Изведнъж се вцепенила. She's had flashbacks of all the horrors that she had experienced and her sister had experienced. В съзнанието ѝ проблеснали спомени от ужасите, които тя и сестра ѝ преживели. How could she forgive? Как да му прости? This man had done horrible things to her. Та този човек ѝ бил причинил ужасни неща. And as he put out his hand, и когато той подал ръката си, in her mind, в ума ѝ,
She was reminded of the message that she had just spoken about. Тя си припомнила вестите, които току-що била предала самата тя. Could she forgive? Може ли да му прости? Would she forgive? Би ли простила? Would she make that choice? Дали би направила този избор? Everything in her welled up and said, "No, don't do it." Всичко в нея се напрегнало и крещяло: "Не го прави." But then she realized. Но след това осъзнала. That if she was going to be consistent with her own message. Че ако иска да бъде последователна със собственото си послание. If she was going to be consistent with the message of the Bible. Ако иска да бъде последователна спрямо веста на Библията. Трябва да прости. And putting her hand out. И подавайки ръка. She recounted how there was suddenly a flush of relief. Тя разказва как изведнъж я обзело успокоение. She had done what was right. Тя била постъпила правилно. Even though every emotion said no, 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 no. Въпреки че всяка емоция в нея крещяла: "Не, не." The power of choice. Силата на избора. Is what every one of us have. Е онова, с което разполага всеки един от нас. Forgiveness is a choice. Прощението е избор. Forgiveness is not amnesia. Прощението не е амнезия. Forgiveness is a choice. Прощението е избор. And one of the capacities that God has entrusted us with. Една от способностите, с които Бог ни е дарил. Is this profound capacity to choose. Е тази задълбочена способност да прощаваме. And as we look at this story of Corrie ten Boom. И когато разглеждаме историята на Кори Тен Баум. Here is this lady in her later years. Ето я тук в нейните вече доста зрели години. A sweet, gentle lady. Една сладка, мила женица. You can almost see the tenderness of her heart. Вие почти може да забележите изписано на лицето нежността на сърцето ѝ. Why? Защо? Because of her choice. Поради избора ѝ. And of course the power of God. И разбира се, поради Божията сила. God has entrusted to you and me a wonderful freedom to choose. Бог ни е поверил една прекрасна способност да избираме. And as we look at the problem of good and evil. И когато разглеждаме проблема между доброто и злото, we find that the book of Revelation установяваме, че в книгата Откровение reveals a great struggle between the forces of good and evil. Ни е разкрита великата битка между силите на доброто и злото. Good exists, evil exists. Доброто съществува, злото съществува. And as we look into prophecy into the book of Revelation. И когато разглеждаме пророчествата от книгата Откровение, we find very clearly that the Bible describes a war that began in heaven. Установяваме много ясно, че там ни е описана една война, започната в небето. Now someone might say. Сега някой може да каже. How can you say that war began in heaven? Как можеш да твърдиш, че в небето имало война? But notice here what Revelation says. Но ето какво ни казва Откровението. И стана война на небесата. Излязоха Михаил и неговите ангели да воюват против змея. И змеят воюва заедно със своите ангели. Обаче те не надвиха, нито се намери вече място за тях на небето. И свален биде големият змей, онази старовременна змия, която се нарича дявол и сатана, който мами цялата вселена. Свален биде на земята, свалени бидоха и ангелите му заедно с него. Here the Bible tells the story. Тук Библията разказва историята. There was war in heaven. Имало е война в небето. Michael. Михаил. The name Michael is the name of the war name of Jesus. Името Михаил е военното име на Исус. There are many names given for God in the Bible. В Библията Бог е представен с различни имена. Michael is Михаил the commanding general. Е командващия генерал. And with his angels. И с неговите ангели. He is leading the forces of God. Той ръководи Божиите сили. And he fights against the dragon. И се бори със змея. Now the Bible is full of symbols. Библията е изпълнена със символи. In the book of Revelation. В книгата Откровение. You'll find the symbol of the lamb. Намираме символа на агнето. The Bible talks about the cross which Jesus died on. Библията ни говори за кръста, на който умира Исус. This is a symbol. It represents the amazing sacrifice of God on our behalf. Това е символ и представлява изумителната Божия жертва, дадена за нас. But in the prophetic cartoon of the book of Revelation. Но в пророческия комикс или анимационен филм на книгата Откровение. The dragon is a symbol of Satan. Змеят е символ на Сатана. Where did he come from? Откъде идва той? How come there could be war in heaven?
Как е възможно да има война в небето? As we look into the Bible, когато погледнем Библията, we find that there are some very, very clear issues that are revealed in the Bible. Установяваме, че има някои много ясни въпроси, разкрити в Библията. We want to address those questions. Бихме желали да им отговорим. Why was there war in heaven? А защо в небето възниква война? And where did this dragon come from? И откъде се е появил този змей? The Bible takes us back to the book of Ezekiel. Библията ни отвежда в книгата Езекиил. And it unfolds for us very clearly what was happening in the mind of Lucifer. И разкрива съвсем ясно пред нас какво се е случвало в ума на Люцифер. I want you to follow it carefully with me. Нека внимателно проследим. Please. Така казва Господ Йова: Ти си печат на съвършенство, пълен си с мъдрост и съвършен по хубост. Now notice first of all. Моля, първо забележете. This angel had a special place right next to the throne of God. Този ангел има специално място точно до Божия трон. Full of wisdom. Изпълнен с мъдрост. Perfect in beauty. Съвършен по хубост. Ladies, how would you like to have it said of you, she is perfectly beautiful. Дами, бихте ли желали по ваш адрес да се каже, тя е съвършена по хубост? The name of this being was Lucifer. Името на това същество е Люцифер. It means the light bearer. Това означава носител на светлина. Please. Ти беше херувим, помазан да засеняваш, и аз те поставих, така щото беше на Божия свят хълм. Ти ходеше сред огнените камъни. Ти бе съвършен в постъпките си от деня, когато бе създаден, до гдето се намери беззаконие в тебе. Point number one. Първа точка. God did not create a demon. Бог не е създал демон. God did not create evil. Бог не е създал злото. God did not create this satanic being. Бог не е създал това сатанинско същество. According to the Bible, според Библията, he was a perfectly beautiful angelic being. Той бил едно перфектно красиво ангелско същество. And the Bible pictures him walking back and forth. Библията ни го описва как върви напред-назад. This is representative of the furniture of God's throne room in heaven. И описанието ни е дадено на Божията тронна зала в небето. But something very tragic happened to this being. Но очевидно става нещо твърде трагично. He somehow made some choices that weren't appropriate. Той някакси взема решения, които са неподходящи. Ezekiel 28 goes on. Езекиил 28 глава продължава. Сърцето ти се надигна поради хубостта ти. Ти разврати мъдростта си поради блясъка си. Notice what it says. Забележете какво се казва. Your heart was lifted up. He became proud. Сърцето ти се надигна. Той се възгордява. Corrupted his wisdom. Ти разврати мъдростта си. This angel focused on his own character, his own beauty. Този ангел се съсредоточава върху своя герой, върху своя характер, върху своята красота. And pride led him to rebel against God. И гордостта го потиска към бунт срещу Бога. Now the Bible makes it very clear. Библията изяснява, that God is a God of love. Че Бог е Бог на любовта. And there's one thing you cannot do. И има нещо, което не може да направите. Force love. Не може да насилите любовта. My beloved wife loves me very much. Моята скъпа съпруга много ме обича. I'm grateful for that. И аз съм благодарен за това. But she could not love me if I took her arm and twisted behind her back and put a knife in her back and said, "Now love me." Но тя не би могла да ме обича, ако аз си извия ръката зад гърба, упра и нож в гърба и кажа: "А сега ме обичай." Love stems from something far deeper. You cannot force love. Любовта произлиза от нещо много по-дълбоко, не може да я принудите. And God gave Lucifer the power of choice. Бог дава на Люцифер силата на избора. God does not want the response of an automaton, of a robot. Бог не желае реакция, отговор на любов от страна на роботи. From God, who is a God of love, от един Бог, който е Бог на любовта, he desires the response and the worship of those who love him. Той желае реакцията, отговора на поклонение на онези, които го обичат. This is the angels. Това са ангелите. And it is all created beings. И всички създадени същества. Love is the very foundation of God, and he cannot accept, he will not work things in a way where love is programmed. Любовта
Любовта е основата на неговото божествено управление и той не може да приеме програмирана любов. The book of Isaiah tells us what happened. Книгата Исаия ни казва какво се е случило. Как си паднал от небето ти, деннице, сине на зората, а ти думаше в сърцето си, ще възляза на небесата, ще възвиша престола си над Божиите звезди и ще седна на планината на събраните богове към най-крайните страни на север. Ще възляза над висотата на облаците, ще бъда подобен на Всевишния. Did you notice from the text what was happening? Забелязахте ли от текста какво се случва? Lucifer wanted several things. Люцифер желае няколко неща. He wanted a higher position. Първо, по-високо положение. I will ascend to the mount of the north. Искам да се възкача на планините на север. In the symbolism of the Bible. В символизма на Библията. The mountain on the side of the north. Планината от северната страна. Takes ancient Israel back to the history of when the Ten Commandments were given. Отвежда Израел във времето, когато са дадени десетте заповеди. When Moses went up onto the mountain. Когато Моисей се изкачва на планината. And he received from God the Ten Commandments. И приема от Бог десетте заповеди. The Mount Sinai was pictured as being on the north of the camp. Планината Синай е описана като планината от северната страна на лагера. The being who commands the mount of the north is God. Съществото, което заповядва, ръководи от север, от планината на север е Бог. And Lucifer wanted to take the place of God. Люцифер желае да заеме Божието място. He wanted an exalted throne. Желае да има един превъзвишен трон. He wanted rulership and dominion. Желае управление и власт. And that's how the tragic fall of Lucifer began. Така започва трагичното падение на Люцифер. The Bible says God is love. Библията казва Бог е любов. The way the Bible pictures God. И начинът, по който Библията представя Бога. Is that like a mother hen? Е като майка квачка. Some of us have seen that. Някои от нас са виждали това. A mother hen gathers her chicks. Квачката събира своите пиленца. There's a bit of a danger. Ако има дори най-малка опасност. She spreads her wings and the chicks run to her. Разпростира своите крила и пиленцата бягат към нея. God says, I am like that. I am a God of love. Бог казва, аз съм такъв, аз съм Бог на любовта. Love is the very foundation of God's government. Любовта е основата на Божието управление. And love was all around Lucifer. Любовта е била навсякъде около Люцифер. But in his heart, even though everything was perfect and he was a perfectly beautiful being. Но в неговото сърце, въпреки че всичко е било напълно съвършено, и той е бил напълно красив, той си казва, искам дори още повече. And so what he began to do, и от това, което той започва да прави, the Bible е says, поставил си сърцето си, като че е Божие сърце. He began to set his mind, his heart, as if he was God. Той започва да мисли за себе си. Умът му се насочва към това, сякаш самия той е Бог. Now, friend, think what that would be like up in heaven. Помислете си какво би било това в небето. Everything's perfect. Всичко е перфектно. There's nothing that's blemished. Няма нищо опетнено. And Lucifer goes out. И Люцифер продължава. And he begins to talk against God. И изведнъж започва да говори против Бога. He begins to slander the name of God. Започва да клевети Божието име. And with malice characterizes God. С една злокобност започва да характеризира Бога. Remarks that undermine. Той подкопава забележки. Whereas God said, I am merciful and gracious and long-suffering and all-wise, omniscient, etc. Бог казва, аз съм всемъдър, вселюбящ, всеприсъстващ, но Люцифер започва да казва. You know, there's a better way. Знаете ли, има един по-добър начин. If I was doing it, it would be better. Ако аз бях на неговото място, щях да се правя по-добре. Began to insinuate and raise doubts. Той започнал да прави инсинуации, да поражда съмнения. God's way, God's laws really aren't important. Божият начин, Божият закон не са чак толкова важни. There's better things than this. Има и по-добри начини. If I was doing it, ако аз го правя, if I was the God, if I was God, why things would even be better. Нещата щяха да са дори още по-добри. Planting doubts on the character of God. Той хвърляше съмнения към Божия характер. Then the question became. И тогава въпросът възниква. How would God face Lucifer's challenge? Как ще отговори Бог на предизвикателството на Люцифер? You know, there's many people who say. Много хора казват. God just should have nipped the problem in the bud.
Бог трябвало да разреши проблема още в зародиш. Just cut it off right there. Да штракне с пръсти Люцифер да изчезне. And if he had been cut off, there would be no problems today. Ако Люцифер беше унищожен, днес нямаше да има проблеми. Sin would not have spread out around the universe into this world. Нямаше да се разпространи греха по тая планета и в целия свят. But friend, think with me for a moment. Но приятели, помислете с мен за миг. If somebody was spreading lies, ако някой разпространява лъжи, if somebody was spreading lies about the president or the king or the leader of the government, ако някой разпространява лъжи за президента, за царя, за ръководителя на правителството, and those comments were spread around, и тези коментари се пръснат, those doubts were planted in the minds of men and women, възникват съмнения в умовете на хората, and then that president or that king executed that person who was spreading those lies. И след това президента или царя екзекутира човека, който разпространява лъжите. What would people think? Какво биха си помислили хората? Would they say, "Oh, yes, yes. I'm sure that everything is perfectly okay and none of those accusations are true." Те биха си казали: "О, да, да, няма никакъв проблем. Сигурен съм, че нито едно от обвиненията не беше справедливо." Or if the accusers were quickly executed, или ако обвинителите бързо бъдат екзекутирани, would it not have raised even further doubts in the minds of people? Нима това не би породило дори още по-големи съмнения в умовете на хората? The way of force, начинът на силата, of destroying evil, на унищожаване на злото, was not going to be solved by executing Lucifer. Нямаше да бъде разрешен чрез екзекутиране на Люцифер. So God chose a wiser course. И тъй Бог избира един по-мъдър курс на поведение. It would take time. Щело да е необходимо It време. Allow for suffering. Ще е необходимо страдание. But in the end, но в края, all intelligent, free thinking and free choosing individuals would be loyal to God. Всички интелигентни, избиращи свободно и мислещи свободно хора ще са верни на Бога. It would demonstrate the way that God chose. Това би демонстрирало начина, по който Бог избира, in which it would ensure the eternal security of the universe. Е начин, осигуряващ вечната безопасност на Вселената. You see, friends, love depends on free choice. Любовта зависи от свободния избор. God wants you and me to trust him. Бог иска вие и аз да му се доверим. He wants and he knows that only by freedom of choice can true happiness be found. Той знае, че истинското щастие може да бъде открито само чрез свободния избор. So what happened? Какво става? Ultimately a war began up in heaven. В крайна сметка в небето избухва война. Please. И свален биде големият змей, унази старовременна змия, която се нарича дявол и сатана, който мами цялата вселена. Свален биде на земята, свалени бидоха и ангелите му заедно с него. But then we ask the question, после обаче се how питаме, earth did this earth get involved? Как тази земя се е въвлякла в конфликта? Was this earth created as a cosmic waste, a garbage heap for on which to dump Satan? Дали тази земя е била създадена като едно космическо сметище, на което да бъде изхвърлен Сатана? No, my friends. Не, приятели. Not at all. В никакъв случай. The Bible tells us in the book of Genesis what happened. Библията ни казва в книгата Битие какво се е случило. When God made this world, когато Бог прави този свят, the Bible says it was very good. Библията ни казва, че той е бил твърде добър. And when God created Adam and Eve, и когато Бог създава Адам и Ева, they were created as free moral beings. They were given the capacity and the freedom of choice. Те са създадени като свободни морални същества с правото на избор. The Bible tells us that Adam and Eve were set as the leaders of this world. Библията ни казва, че Адам и Ева са били поставени като лидери на този свят. They were the prince of this world, if you please. Те са били князете на този свят, ако желаете така. And God said to them, и Бог им казва, I did not give you a choice whether or not you would live. I created you alive. Значи аз не съм ви дал избор дали да живеете или не. Аз съм ви създал живи. If you wish to go a different direction, но ако желаете да тръгнете в друга посока, I will give you opportunity to do that. Давам ви възможност да го направите. And so they were given the freedom of choice and God said, look, there's one tree. Don't touch it, don't eat of it. It will lead you away. Бог казва: ето, има едно дърво.
Не го докосвайте, не яжте от плода му, защото то ще ви отведе в друга посока. If they chose to eat of that fruit, ако изберат да ядат от този плод, what they were doing, какво правят? Was far, far more than just eating something for their tummy. Те не само ядат нещо, с което да напълнят стомасите си. It would be an intelligent act of rebellion against God. Това би означавал интелигентен акт на бунт против Бога. And they would choose the allegiance of Satan rather than the allegiance of God. И избират да са верни на Сатана, а не на Бог. And so God placed them in that garden. Бог ги поставя в тази градина. He gave them the freedom of choice. Дава им свободата на избора. And he explained the consequences of their choice. И обяснява последиците от избора им. You know, this is one of the great lessons of our world. Това е една от великите поуки в нашия свят. Friend, приятелю, God gives every one of us the freedom of choice. Бог дава на всеки един от нас свободата на избора. And he explains what the consequences are of our choice. И обяснява какви са последиците от избора ни. He gives us freedom to choose. Дава ни свобода на избор. But he does not take away the consequences of our choice. Но не премахва последиците от избора ни. We are free to choose. Ние сме свободни да избираме. But God doesn't stop the consequences of our choice. Но Бог не спира последиците от избора ни. I have people say to me. Понякога хората ми казват. After they have drunk alcohol. След като са пили алкохол. Gone out and had a driven down the road and had a terrible accident. И след това са подкарвали колата си и са преживявали ужасна катастрофа. They say, why did God do this to me? Те казват, защо Бог ми го причини? Excuse me, God didn't. Извинявай много, ама Бог не го е направил. You know what the consequences are of driving under the influence of alcohol? Ти си знаел какви са последиците да шофираш под влияние на алкохол. Don't blame God for something that you chose to do yourself. Не обвинявай Бог за нещо, което си избрал да правиш сам. God explained the choices. Бог обяснява избора. And the Bible tells us what happened. И Библията ни казва какво се случва. Lucifer, using the medium of a talking serpent. Люцифер с помощта на една говореща змия. Very beautiful serpent. Много красива змия. Spoke to Eve and tempted her. Говори на Ева и я изкушава. And he told her two lies. Той и казва две лъжи. Now friends, later on in our series I'm going to be dealing with one of those lies. По-нататък в нашата поредица ще разгледаме една от тези лъжи. The Bible talks about the nature of human beings. Библията ни говори за естеството на човешките същества. And Lucifer said, и Люцифер казва, if you eat of the fruit of the tree of life, ако ядеш от ако ядеш от плода на дървото за познаване на доброто и злото, ще бъдеш като Бога. Ще бъдеш като Бога. There will be inherent goodness within you. Вътре в теб ще има една. And you will be inherently good. Вътрешно присъща доброто. Ще познаваш доброто и злото. Inherently within you. Вътре в теб. And then the second lie. И после втората лъжа. It says you will not die. Тя гласи, никак няма да умрете. You will live forever. Ще живееш вечно. And he said, went on to say. И по-нататък той казва, но знае Бог, че в деня, когато ядете от него, ще ви се отворят очите и ще бъдете като Бога, да познавате доброто и злото. You will be like God, knowing good and evil, and you will have greater happiness if you follow me rather than God. Ще бъдете като Бога, да познавате доброто и злото и ще имате по-голямо щастие, ако последвате мен. You see, friend, we live in a planet in rebellion. Виждате ли, приятели, ние живеем в една планета в бунт. A planet that is rebelled against God. Една планета разбунтувала се против Бога. And God will not destroy, he has given us freedom of choice. Бог ни е дал правото на избора. And we can see the results of that freedom of choice. Можем да видим резултатите от този свободен избор. Horrible illnesses. Ужасни болести. Terrorism. Тероризъм. Incredible poverty. Невероятна бедност. Tragic events. Трагични събития. The result of the rebellion that Adam and Eve entered into. Резултат от бунта, в който навлизат Адам и Ева. They gave their sovereignty. They gave their leadership of this world to Lucifer. Те предават свой суверенитет, своето лидерство в този свят на Луцифер. And filled with guilt, they were filled with guilt and anxiety. И
по този начин се изпълват с безпокойство и вина. The Bible says that they went and hid from God. Библията ни казва, че те отиват и се скриват от Бога. Sin always produces alienation. Грехът винаги поражда отчуждение. Separation. Раздяла. And God never intended that. А Бог никога не е възнамерявал нещата да стоят така. Sin produces anxiety, fear, suffering. Безпокойство, страх. And who is responsible? И кой е отговорен? The Bible tells us Jesus said. Библията ни казва, че Исус е заявил. There is an enemy. Че има един неприятел. Jesus used the symbol of a big farmer's field. Исус използва символа на едно голямо поле. That was filled with good seed. Изпълнено с добри семена. But his servants came in and said, "Master, look at all these weeds. Why are they there?" Но неговите слуги идват и казват: "Господарю, виж какви плевели има." They wanted to go and pull the weeds out. Те са искали да отидат и да изкоренят плевелите. And the master in Jesus' parable says, и в причата на Исус Господарят казва: "An enemy has done this." Някой неприятел е сторил това. And he said, Let them both grow together until the harvest. И той казва: "Нека и двете да растат до жетвата." And then there will be a separation. И после ще има раздяла. So for my friends today, what we see in our world. Така че, приятели, от това, което виждаме в нашия свят. With the pain and the suffering. С болката и страданието. Is not God's will. Не е Божията воля. It's the result of being under the dominion of Lucifer, Satan, who has rebelled against God. А резултат от бунта на Луцифер, който въстава против Бога. The Bible consistently describes Satan in these ways. Библията последователно описва Сатана последния начин. He is an adversary, an accuser, the devil. Враг, обвинител, дявол. Now friends, let's think for a moment. Приятели, нека помислим за миг. The way the religious artists of the ages have described Satan. През вековете религиозните художници са представили Сатана. He's a little red being. Като едно малко червено същество. Forked hoofs. С разцепени копита. Horns on his head. С рогове на главата си. And a big pitchfork ready to throw people into hell. И с една голяма вила в ръце, с която кара хората към ада. And that does exactly what the evil one wants to do. He wants to deceive us. А точно това постига целта на лукавия. Той иска да ни измами. The Bible says that Lucifer, who is now called Satan, Библията ни казва, че Люцифер, който сега се нарича Сатана, was full of wisdom. Е бил пълен с мъдрост. Perfect in beauty. Съвършен по хубост. You can never meet a person more intelligent, more sophisticated, more appealing than Lucifer. Никога не може да срещнете личност по-изтънчена, по-умна, по-красива от Люцифер. And the description given in the scripture of the appeal of Lucifer. И описанието на апела на Люцифер, да, представено в Библията. Is that he is a being that humanly speaking any one of us would be proud to follow. Е описание на едно същество, което казано по-човешки, всеки би се гордял да последва. And tragically, the Bible describes it. За съжаление, Библията описва, that he deceived a third of the angels of heaven and he had to be thrown out of heaven. Че той измамва една трета от ангелите в небето и бива изгонен оттам. The Bible describes that he was thrown out into the space between the planets. Библията описва как той бил изхвърлен в пространството между планетите. God did not force Lucifer to come to this planet. Бог не принуждава Люцифер да дойде на тази планета. But rather he came here. Но той идва тук. And using the incredible deceptive powers that he has. И с помощта на невероятните измамни сили, с които разполага. He knocked on the door of this world. Той похлопва на вратата на този свят. And Eve responded. И Ева отговаря. She responded to his temptation and accepted the assertions that God was unjust. Тя реагира на измамите и приема твърденията, че Бог е несправедлив. Her husband Adam followed her. Нейният съпруг Адам я последва. And this world fell into a state of sin. И този свят пада в състояние на грях. Now someone says, някой казва, okay, добре, brilliant being, deceptive, fallen, leader of this world, блестящо същество, измамно,
паднало, водител на този свят. Why didn't God do something? Защо Бог не направи нещо? Why is God just let things go on and on like this? Защо Бог допуска нещата да продължават по този начин? My friend, the good news is that God has and is and will do something. Отговорът е, че Бог е направил нещо, ще направи нещо и би направил нещо. There are five things that God has done. Има пет неща, които Бог е направил. First of all, he predicted, he made a promise. Първо той е дал обещание. He made the promise that this that he would put enmity in the heart of individuals. Че ще постави вражда в сърцата на хората. When you and I look at the horrible things that are happening in this world, friend. Когато вие и аз погледнем ужасните неща, случващи се в този свят. We cry out, God, why don't you do something? Ние викаме, Боже, защо не направиш нещо? Right there in the garden. Точно там в градината. God gave the garden promise. Бог дава градинското обещание. And here was the promise. Ето какво е то. Please. Ще поставя и вражда между тебе и жената, и между твоето потомство и нейното потомство. То ще ти нарани главата, а ти ще му нарадиш петата. Now, here was the first promise. Ето първото обещание. I will put enmity between you and the woman. Ще поставя вражда между тебе и жената. In the Bible, a pure virtuous woman is a symbol of God's people. В Библията чистата добродетелна жена е символ на църквата. Here was Satan. Ето го Сатана. And God said, и Бог казва, I will put an enmity between the followers of God. Ще поставя вражда между последователите на Бога. And the followers of Satan. И последователите на Сатана. An enmity. Една вражда. An animosity. It was to create a sense of unhappiness between. Трябва да създаде, да породи чувство на нещастие между двете. You see, friend, in our world today. В нашия свят днес. Every one of us. Всеки един от нас. Before we accept Jesus Christ. Преди да приемем Исус Христос. Have a sense of dis-ease. We're not content. There's something missing. We are looking for something that we don't have. Okay, let me translate. Значи, до този момент, преди да се запознае с Бог, хората изпитват едно чувство на неудовлетвореност, на нещастие. Усещат, че нещо им липсва. Like Augustine wrote, както пише Августин, our heart is restless until we find our rest in thee. Сърцата ни са неспокойни, докато не намерят покой в тебе. Friend, if you stop and think carefully, приятели, ако спрете и се замислите внимателно, and you sense something gnawing in your heart. Ако усетите нещо в сърцето. And you're tempted to do something. Ако сте изкушени да направите нещо. That might not be right. No, that and there's a tension. Ако си кажете, това не е много правилно да го направя. That tension, после обаче ми се иска това напрежение. That tension is a God-created tension. Това напрежение е създадено от Бога. God has provided that tension so that we might have a sense of desiring to discover what the alternative is. Бог е създал това напрежение, за да породи желанието да открием каква е алтернативата. It predicted in this garden promise. В това градинско обещание се предсказва, че ще има конфликт. It said, казва се, the serpent, змията, would bruise the heel, ще нарани петата of the Messiah, на Месия, the heel, but the Messiah would bruise the head, it would be a death wound to Satan. Но Месия ще нарани главата, това ще бъде смъртоносна рана. God was saying, someday Satan you're going to be destroyed. Бог казва, един ден Сатана ти ще бъдеш унищожен. You will inflict temporary pain to my followers. Ти ще нанесеш временна болка на моите последователи. But someday you will be destroyed. Но един ден ти ще бъдеш унищожен. And there on the cross. И там на кръста. We come to the ultimate point where Satan attacked God. Ние стигаме до върховната точка, където Сатана атакува Бога. What we have on the cross of Jesus Christ. Онова, което имаме в кръста на Исус Христос. Is the very peak of the battle between good and evil. Е върха на битката между доброто и злото. And when Jesus died, before Jesus died, и преди Исус да умре, Satan did everything he could to break the loyalty of God, the loyalty of Jesus for God. Сатана направи всичко възможно, за да наруши лоялността на Исус към Бога. But he died with his loyalty
and his obedience completely pure. Но той умира с лоялност, покорност абсолютно чисти. Jesus was the second Adam, if you please. Исус е един вид втори Адам. The Bible describes him as the second Adam. Библията го описва като втори Адам. When he died on the cross, когато умира на кръста, he had undergone 30 years of temptation and attacks by Satan. Той е преживял 30 години атаки и нападения от Сатана. And what Satan was trying to do, онова, което се опитва да направи Сатана, е да каже: Human beings as God created them. Човешките същества, както ги е създал Бог, cannot keep the law of God. Не могат да спазват Божия закон. They cannot be loyal to their heavenly father. Не могат да бъдат лоялни на своя небесен баща. Jesus came with the limitations that you and I have. Исус идва с ограниченията, които имаме вие и аз. And he lived an absolutely perfect life. И води абсолютно перфектен живот. And regardless of how Satan attacked. Независимо как го атакува Сатана. Jesus resisted those temptations. Исус се съпротивлява на тези изкушения. When he died on the cross. Когато умира на кръста. And the nails driven in his hands. И гвоздите биват забити в ръцете му. He demonstrated. Той демонстрира. He showed that a person can keep God's holy will. Показва, че Бог може да, че човек може да спазва съвършената Божия воля. The cross reveals the enormity of God's love. Кръстът разкрива огромността на Божията любов. Like Jeremiah says. Както казва Еремия, наистина те възлюбих с вечна любов. I have loved you with an everlasting love. Възлюбих те с вечна любов. So, point number two. И тъй втора точка. Jesus, who is the creator himself, Исус, който е самия създател, came and lived a perfect life. Идва и живее един съвършен живот. He showed that the accusations of Satan were invalid. Показва, че обвиненията на Сатана са невалидни. And he died in my place, in your place. Умира на мое, на ваше място. This righteousness I will give to you. И казва, ще ви дам тази праведност. But there was a third thing that Jesus did. Но има и трето нещо, което прави Исус. When Jesus died on the cross. Когато умира на кръста, he showed our value. Нашата стойност. By his death on the cross. Чрез смъртта си на кръста. He was ransoming you and me. Той изкупва вас и мен. Here's my iPhone. Ето моя iPhone. I can go down to one of the stores. Мога да отида в един от магазините. And you look on the price sheet. Ще може да погледнете ценоразписа. And the value of the object is determined by the price that you have to pay. Ценността на даден предмет се определя според сумата, която трябва да заплатите за. I don't want to lose my phone. Не искам да си губя телефона. Costs lots of money. Струва доста пари. The value is determined by the price that was paid. Стойността се определя от заплатената цена. When Jesus died on the cross. Когато Исус умира на кръста. He was saying to you, young lady. Той казва на теб, младата момиче. Sir. Казва и на вас, господине. He was saying to you, senior citizen. Казва и на вас. This is the price I have paid for you. Това е цената, която платих за вас. This is what you are worth. Това струвате. You're not worth 1500 Bulgarian dollars. Лева. Лева, I couldn't remember that name. Не струвате 1500 лева. You're not worth 1500 лева. Не струвате 1500 лева. How much would you have to pay, friend? Колко трябва да платите, приятелю? To pay for the creator God himself. За да може самият Бог Създател to come down and live and die, да дойде, да живее и да умре, да живее един съвършен and живот, be tempted in every way, да бъде изкушаван по всякакъв for възможен your начин salvation. Заради вашето спасение. How much? Колко бихте платили? How much? Колко? That is what you are worth, my friend. Точно толкова струвате, приятели. The cross of Jesus Christ and his death on the cross, кръстът на Христос, смъртта му на кръста, tells you and me what we are worth. Разкрива пред вас и пред мен колко струваме. And so we ask the question. Така че ние задаваме as въпроса. As we look at all of the perfect life that Jesus lived. Когато разгледаме целия съвършен живот и живян от Исус. Born in Bethlehem, tempted by Satan. Роден в Витлеем, изкушаван от Сатана. Dying on the cross. Умиращ на кръста. He is telling us this is what you are worth. Той казва толкова струваш. But why hasn't God done more? Но защо Бог не направи нещо повече? The Bible tells us Библията ни казва, that there is something else he's going to do,
че той ще направи нещо друго. In the wisdom of God. В Божията мъдрост. He is working to bring all things into himself. Той работи за да докара всички неща при себе си. We find that Jesus Christ. Установяваме, че Исус Христос has created all things for himself. Е създал всичко за себе си. And Lucifer challenged the government of God. Люцифер отправя предизвикателство към Божието управление. He rebelled against God. Бунтува се против Бога. But Jesus came to this world. Но Исус идва в този свят. For this purpose. За тази цел. Please. И да осветлявам всичките в наредбата относно тайната, която от векове е била скрита у Бога. He has a mystery which was created right from the beginning of the ages. Той има една тайна, създадена още от самото начало на вековете. Създателя на всичко чрез Исус Христос. That mystery is to bring this world together with individuals who freely choose to serve God. Е да събере в този свят хора, които свободно избират да се покланят на Бога. Oh, my friend, God will go to any length possible. Бог би изминал колкото и дълъг път да е необходимо, to save us. За да ни спаси. Satan challenged the very government of God. He challenged our owner, the ownership of this world. Сатана отправя предизвикателство към Божието управление и към Божията собственост на този свят. But the good news is this. Но добрата новина е следната. There is no mountain too high, no valley so deep. Няма прекалено висока планина, няма прекалено ниска долина. Нито един твърде дълбок океан. That can stop God's love for you and me. Които биха могли да спрат Божията любов към вас и мен. Whenever you and I are tempted to think that we're worthless and of no value. Винаги когато сме изкушавани да си мислим, че сме безполезни и без никаква стойност. We need to look to the cross of Jesus. Трябва да погледнем към кръста на Исус. Jesus died on the cross for our salvation. Исус умира на кръста за нашето спасение. He died, he was buried for our redemption. Той умира и бива погребан за нашето изкупление. And now there's something else Jesus did. И сега има нещо друго, което е направил he Исус. Rose from the dead, той възкръсва от мъртвите. And the Bible tells us that he is now in heaven ministering in our behalf. И Библията ни казва, че сега той се намира в небето и служи за нас. Please. Ето да прочетем. Защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава с нас в нашите немощи, а имаме един, който е бил във всичко изкушен като нас, но пак без грях. Затова нека пристъпваме с дръздовение към престола на благодатта, за да придобием милост и да намерим благодат, която да помага благовременно. Here is the fourth thing that God did. Има и четвърто нещо, което прави Бог. Jesus ascended to heaven. Исус се възнася в небето като наш представител. There in heaven, in the heavenly sanctuary before God's throne. Там в небето, в небесното светилище пред Божия трон. In the context of free choice. В контекста на свободния избор. God through Jesus Christ. Бог чрез Исус Христос is working to help every individual. Работи за да помогне на всеки човек. And he is giving us momentary, second by second help to live as he would have us live. И ни дава моментална, секунда по секунда помощ, за да живеем така както той би желал. Jesus is our minister in the heavenly sanctuary. Исус е нашият служител в небесното светилище. And as he ministers, he is working to preserve the life and the spiritual vitality of every individual on this earth. И когато работи там, той полага усилия да запази духовната енергичност на всяко човешко същество. The angels, the Holy Spirit. Ангелите, Светия Дух. The arrangement of circumstances. Подредбата на обстоятелствата. God is working to save our hearts and our lives. Бог работи за да спаси сърцата и живота ни. But there's the fifth thing that Jesus will that God is going to do. Обаче има и пето нещо, което Бог ще направи. Five things. Пет неща. Number five is this. Номер пет е следното. И дяволът, който ги мамеше, биде хвърлен в огненото жупелно езеро. Затова извадих огън и сред тебе, който те изяде, и те обърнах на пепел по земята. Ужас си станал и не ще те има довека. Един ден, приятелю, Сатана ще бъде унищожен. He will be turned to ashes. Той ще се превърне в пепел. There will be fire that comes from God. Ще има огън, който ще падне от Бога. And the glory of God
will ultimately destroy Lucifer. И Божията слава в крайна сметка ще унищожи Люцифер. When will that happen? Кога ще стане това? It will happen when God knows that this universe has seen a full demonstration of the rebellion against him. Ще се случи, когато Бог се убеди, че светът е видял пълната демонстрация на бунта на Сатана против него. Every technological advance. Всяко технологично средство is touted as being the great savior of human beings. Е предназначено така, че великият спасител на човешките същества. We now have computers everywhere. Сега вече имаме компютри навсякъде. But in the last several years, но през последните няколко години, they're now developing quantum computers. Вече разработват квантови компютри. With a regular computer, нещо, което при редовните years to calculate, при обикновените компютри би отнело години да пресметнат. With a quantum computer will take only a second. При квантовите компютри ще са необходими само секунди. This will give us artificial intelligence. Това ще ни даде изкуствен интелект. This will help us to become smarter and wiser to be able to make the right way of adjusting the environment. Ще ни помогне да станем по-мъдри, по-умни, да се пренастроим правилно към околната среда. And friend, I'm delighted with technological advance. Приятели, за мен е истинско удоволствие да използвам техническия напредък. I'm a little bit of a techie. I enjoy technology. Обичам технологиите. Technology is wonderful. Технологията е прекрасна. But my friend, inside the human heart, но вътре в човешкото сърце, there is a need that cannot be solved by computers. Има една нужда, която не може да бъде задоволена от компютри, от психология, богатство, or any other human solution. Или някое друго човешко решение. It is only Jesus Christ. Само Исус Христос. Who will ultimately solve this problem of sin? Крайна сметка може да разреши проблема с греха. And when that demonstration is completed before the universe, и когато тази демонстрация бъде осъществена пред Вселената, those individuals who've been saved by the blood of Jesus, хората спасени чрез кръвта на Исус, redeemed by his blood on the cross, изкупени чрез кръвта му на кръста, and who wish to live in harmony with his will, и които желаят да живеят в хармония с волята му, God will welcome them. Бог ще ги приветства. Their heart beats with my heart. Тяхното сърце ще каже Their loyalty is with me. Бият в тон с моето. And you and I верността им е към мен. Will live in a universe where there is no evil. Вие и аз ще живеем в една вселена без зло. Where there is no devil. Където няма дявол. And there will be peace. И ще има мир. Eternal peace. Вечен мир. Why? Защо? Because God has grabbed our arms and twisted behind our back and said, "You've got to do it this way." Защото Бог ни е извил ръката зад гърба и ни е казал: "Така трябва да направиш." No. Не. It will be because people have said, "Just and true are your ways, O Lord God Almighty." Защото хората ще се казали: "Праведни и справедливи са твоите пътища, о Боже всемогъщ." And the loyalty of our hearts and lives is with him. Лоялността на сърцата и умовете ни е насочена към него. And someone asked the question. Някой задава въпроса. Brad, this is wonderful. I understand what the Bible is saying. Това е чудесно, разбирам какво казва Библията. But what does it mean to me? Но какво означава това Tomorrow за мен? Morning, утре сутринта. 7 o'clock, 8 o'clock. 7 сутринта в 8. I've got to be in the university classroom. Трябва да съм в университета. I have professors who are promoting evolution and all sorts of other philosophy. Имам професори, които говорят за еволюцията, за най-различни неща. I'm at my business and it's a dog eat dog competitive world. Имам трябва да бъда в кабинета си, в бизнеса си, и това е един вълчи свят. My children, my grandchildren. Децата ми, внуците ми. Those kids will not obey. Тия деца въобще не слушат. I'm tempted to be irritated with them. Постоянно ме дразнят. What do these things mean? How does this apply practically? Какво означават тези неща? Как се прилагат на практика? Friend, let's recognize. Приятели, нека осъзнаем. That God is wrestling with the allegiance of every individual. Every person is under attack of Satan. Че Бог се бори за верността на всеки човек, защото всеки човек е атакуван от Сатана. What we're seeing is the outworking of a spiritual battle for the loyalty of hearts and minds everywhere. Това, което виждаме, е битка за лоялността на умовете и сърцата на хората навсякъде. And secondly, и второ, we recognize that God gives us the power and the strength to live in harmony with His will. Ние осъзнаваме, че Бог ни дава силата, за да живеем в хармония с Неговата воля. The issue in God's In this great battle.
Спорният въпрос в тази велика битка is loyalty and allegiance. Е лоялността, верността. It is not primarily performance. Не става въпрос основно за постижения, за изпълнение. We have a wonderful little grandson, 10 months old. Имаме прекрасно внуче на 10 месеца. Yesterday, вчера, our son told us. Синът ни каза. Our little grandson pulled himself up on the table. Че нашето малко внуче се така набрало на ръчички към масата. And he took his first step. И е направило първата си стъпка. By himself. Самичко. Stood for a moment. Останало така един миг. And then fell on the floor. И паднало на пода. What do we respond with? Как да реагираме на това? This kid. Ах, това дете. Why doesn't he grow up and learn to walk? Няма ли да порасне и да се научи да ходи? Do we do that? Това ли правим? No, we rejoice. Не, ние се радваме. Hey, he's learning to walk. Е, той се учи да ходи. And you and I might be spiritual babies. Вие и аз можем да сме духовни бебета. And if we've been turning away from God. И ако обръщаме гръб на Бога. If we've been following the instinctive reactions of following Satan. Ако следваме инстинктивните реакции да вървим след Сатана. And we come to the cross. И дойдем при кръста. And say, I want to give my heart and life to Jesus. И казваме, искам да дам сърцето и живота си на Исус. And we now seek to live for God. И сега се стараем да живеем за Бога. My friend, make no mistake. Приятели, не допускайте грешката. Our performance may not be perfect. Нашето изпълнение може да не е перфектно. But that doesn't change the fact that I love my God. Но това не променя факта, че обичам моя Бог. Day by day I grow to be more and more like him. Ден след ден израствам, за да ставам все по-подобен на него. You and I have the freedom of choice. Вие и аз имаме свободата like на избора. Like Corrie ten Boom. Като Corrie ten Boom. Like every person. Като всеки човек. And today the practical issue is this. И днес практическият въпрос е следния. That the theory of religion. Теорията на религията. A knowledge, a simple having an intellectual knowledge of the Bible. Простото интелектуално познание на Библията. Will not save us. Няма да ни спаси. You can quote this book from Genesis to Revelation. Може да цитирате тази книга от Битие до Откровение. But if it isn't in your heart to live for God. Но ако нямате в сърцето си да живеете за Бога, it means nothing. Това не означава нищо. My friend, Jesus is inviting you to choose today to serve him. Исус ви кани днес да изберете да го служите. This is not an emotional thing that God is inviting us to. Бог не ни кани да вършим нещо емоционално. Oh, it can be emotional. Да, може да е емоционално. For some people it is. За някои хора наистина е такова. But for most of us. Но за повечето от нас. It is I was going that direction. Аз съм вървял в тази посока. And I choose to turn and go this direction. И сега избирам да вървя в другата. And friend, tonight I want to invite you. Тази вечер, приятелю, искам да ви поканя. To say, God, I want to give my loyalty and allegiance to you. Да кажете, Боже, искам да ти отдам верността и лоялността. Боже, познаваш сърцето ми. I may not perform perfectly. Може да не се държа перфектно. But I trust you. Но ти се доверявам. You are my righteousness. Ти си моята праведност. What you did on the cross. Онова, което ти си направил на кръста. Stands for me. Е за мен. And friend, tonight you. Приятели, от тази вечер ти. As an individual. Като отделен човек. Can make the choice that will change your life completely. Можеш да вземеш решението, което напълно да промени живота ти. To move from theory to practice. Да се придвижиш от теория към практика. As one writer, Oswald Chambers puts it. Както пише един писател, Oswald Chambers. 5 seconds of obedience. 5 секунди покорност. Can solve months. Могат да разрешат месеци. Of doubts. На съмнения. 5 seconds of obedience. 5 секунди покорност. And so tonight, friend. Така че тази вечер, приятелю, не знам къде се намирате по пътя. I don't know where the path is for you. Не знам какъв е пътят пред вас. But if God is speaking to your heart, но ако Бог говори на сърцата ви, and you want to say, и ако искате да кажете, God, I want to give my life to you. Боже, искам да ти предам живота си. I choose to serve you. Избирам да ти служа. Show me what you want me to do. Покажи ми какво искаш да направя. Teach me from your word. Научи ме от Словото. Help me to learn from people like Brad Thorpe. Помогни ми да се науча от хора като Бред Торп. Or a pastor, or a friend, or whoever. От някой пастор или приятел или който иде.
God will take the sincerity of your heart and he will fulfill his promise for you. Бог ще вземе искреността на сърцето ви и ще ви изпълни обещанието. So tonight I want to encourage you. Така че тази вечер искам да ви насърча. Wherever you are. Където и да се намирате. Across Bulgaria. Където и да сте из България. И е имало много поредици от беседи. Some of you have heard these messages a little bit before. Някои сте чували тези вести малко от тях преди. Maybe you haven't made a decision. Може би не сте взели решение. Tonight, тази вечер, I invite you to choose. Каня ви да изберете. And wherever you are, където и да сте. All of those different cities that I and countries represented. Във всички тези страни и градове, които ни гледат. Friend, Jesus is saying to you. Приятелю, Исус ти казва: Come, follow me. Ела, последвай ме. And he will give you the strength to do it. И той ще ви даде силата да го направите. So tonight I want to invite you again. Така че тази вечер искам отново да ви поканя. How many of us want to send heaven the word? Колко от вас искат да изпратят вест на небето? I want to belong to you. I want to follow you. Искам да принадлежа на теб и да те следвам. I don't want to do it just with one hand. I'm going to do it with two hands. Няма да го направя с една ръка, ще го направя с две. I want to serve you. Jesus sees your hands, friend. Исус вижда вашите ръце. Let's stand together and pray. Нека се изправим заедно и да се помолим. Our gracious God, tonight we thank you. Мили Боже, тази вечер ти благодарим. For the marvelous message that you have revealed in the Bible. За чудесната вест, която си разкрил в Библията. And tonight we want to give you our hearts and lives. Тази вечер искаме да ти отдадем живота и сърцата си. Lord, you know we're weak, we're human. Господи, знаеш, ние сме слаби, хора сме. We've set up habits that are bad for us. Имаме навици, които са лоши. Some of us have an awful heredity. Някои от нас имат ужасна наследственост. Sometimes the environment isn't good. Понякога средата ни не е добра. But we thank you, God. Но ние ти благодарим, Боже. That you define us by our choices and not by our temptations. Че ти ни определяш според решенията ни, а не според изкушенията ни. And tonight we give you our choice. Тази вечер ти предаваме нашето решение. We want to follow you. Искаме да те следваме. You've seen the hands that have been raised. Ти видя вдигнатите ръце. Lord, speak to each heart, I pray. Господи, моля те, говори на всяко сърце. And bring each individual one step closer to you. Доведи всеки човек една стъпка по-близо до тебе. And thank you. Благодаря. That you've done so much for our salvation. Че си направил толкова много за нашето спасение. We praise you and we thank you. Прославяме те и ти благодарим. In the name of Jesus. В името на Исус. Amen. Амин. Be seated, please. Моля, седнете. Преди да си тръгнете. I want to just tell you a little bit about our topic Tuesday night. Искам да ви кажа нещо за темата ни вторник вечер. Jesus told a parable. Исус разказва причата. About an employer. За един работодател, who was unfair. Който е несправедлив. Now, I don't know all of you. Не ви познавам всички. Some of you are business people. Някои от вас са бизнесмени. If you did like the illustration that Jesus used. Ако постъпите както в дадената от Исус илюстрация. The Bulgarian Department of Labor would take you to court. Българските синдикати ще ви дадат под съд. But Jesus was teaching a lesson. Но Исус иска да предаде един урок. A remarkable lesson of what God is like. Забележителен урок. Какъв е Бог? And if you've ever wondered to yourself. И ако някога изобщо сте се чудили. I don't think God is fair. И сте си казвали, Бог май не е много справедлив. You owe it to yourself to come Tuesday night. Дължите си да дойдете тук вторник вечер. And you will discover that God isn't fair. И да установите, че наистина Бог не е справедлив. But the answer, обаче отговорът е, is going to surprise you. Отговорът е изненадващ за вас. Look forward to seeing you on Tuesday night. Очаквам да ви видя във вторник вечерта. Good night and God bless. Oh, and our host, please come. Thank you. Сега ще поканя нашата водеща. Please, от мен please. Довиждане. Изключителна тема, нали? Благодарим специално на пастор брат Торп за това, че отвори Библията пред нас и ни обясни защо съществува злото в нашия свят и какво реално Бог прави, за да може да ни избави от него. Следващата тема, както той спомена, ще бъде във вторник, на 24 октомври от 18.30 часа. И се казва как да имаме увереност и оптимизъм в един свят, изпълнен с болка. За тези от вас, които биха желали да изучават едновременно с пастор брат Торп всички тези теми, но нямат своя Библия,
Моля да се регистрирате отвън на регистрацията, като попълните ето тази малка регистрационна карта. При 8 посещения ще получите като подарък Библия. Също така, ако се интересувате от теми за здравословен начин на живот, възпитание на деца, взаимоотношения в семейството или Библия и наука, можете да получите поредица от такива книжки. Единствено също трябва да се регистрирате навън на същото място, регистрацията, и ще получите тези книжки. Получаването на книжките не е обвързано с конкретен брой посещения, но ще ги получите след семинара. Пред залата ще намерите и щанд с християнска литература с изключително богатство от заглавия, които можете да закупите. И отново бих искала да напомня за код Пловдив. Можете онлайн да гледате събитието, всяка тема, на уебсайта на събитието codplovdiv.com. Можете да задавате своите въпроси към пастор брат Торп във Facebook групата и да харесате нашата Facebook страница, за да получавате пълната информация за събитието. Също така онлайн, директно, може да гледате събитието и на Hope Channel. Виждате hopetv.bg и да харесате страницата на Hope Channel. В сайта на Hope Channel ще намерите и архив от абсолютно всички теми до момента. На този уебсайт можете да слушате директно излъчванията на темата. Харесайте и страницата на Радио 3.16. Благодарим ви и ще се радваме да се видим отново във вторник. Приятна вечер!